Лекции на летните филми из пътуващата детска библиотека. Входът е свободен. Среща точно под звездите. Хоризонт. Часа, емисия новини. Премиерът Бойко Борисов заяви, че се чувства подведен, че е търсена широка подкрепа преди да бъде внесен законопроектът за промени в Конституцията. След среща на лидера на БСП Михаил Миков, Борисов призна, че не е могъл да отговори на въпроса как измененията ще доведат до конкретни промени в съдебната система. Бях подведен, че много работа се е свършила, но всъщност се оказва, че през тези месеци само сте се информирали за какво искате.